Какво става, пичове и фенове на Epic Fail Productions? Аз съм Калчо и тук при мен е Камикадзе БГ. Да. И в този клип, както знаете или както сте видяли, ще правим giveaway на Dota 2. Кажи да. Да. И в този giveaway, за да се запишете, трябва да се абонирате за FAP в YouTube, да напишете запис. В коментарите. Да напишете запис в коментарите и че искате Dota 2. И след няколко дена ще обявим победителите. Кея ключа за Dota 2 е 1. Нали така да? Да, бе. И това е общо взето. Харесайте видеото задължително. Абонирайте се за FAP задължително, ако искате да участвате в томболата. И късмет на всички. Чао!